Трейлерите са в YouTube, целите видеа и разговори са в Patreon. Те ли се рекламира партия и нещо, бе? Мен бе избрахте. Що ме избрахте, мен? Кога в България така загриженост за хората? Виж, сега ще ви кажа на вас едно нещо. Той ще бъде първият защитен свидетел, дето ще каже: така ми даваха пари, това да кажа. Вие не знаете едно, че Кирчо от село Павел е неофициален лидер на най-голямата партия в България. И вие ще я събудите. Знаете ли кое? Там. И ще се стринат всички други партии. Днес е Велик ден. Искам да поздравя всички българи, всички християни за празника от най-красивата християнска държава България. Невероятно. Не знам дали чувате. Щурци, птици, свеж въздух, красота, зеленина. Но има и лайна и помия, които съсипват тая държава. Днеска искам малко да поразсъждавам с вас. Хората, които ми вярват, които ми следват. Които наследват. В момента са вихри неистова кампания срещу Ивелин Михайлов и исторически парк. И там всички фирми, мирми, негови, Ветрино, Неофитрилски. Сега се разбра ситито във Варна и там ще има сигурно проблеми. И новата партия, която те направиха, Величие, с полковник Николай Марков. Всякакви глупости има срещу тях. Но най-интересното е, да кажем, има нещо там с исторически парк. Перки ли са? Соларни панели ли са? Пари ли са? Някаква измама ли? Схема ли? Да кажем, има интереси там някой. Го нападат. Появи са партията. Да кажем, притесняват се от партията. Нападат ги и полковника, и него. Но много ми е интересно мен защо нападат. Защо мен, бе? Такава кампания срещу мен от стария си нов приятел Любо Жечев разбрах, че той подготвя, най-вероятно ще ме включи и той там, защото каза моя приятел Киро Брейка в вестник ли, сайт ли там на Капитал, статията почва с мен. Влогъра Киро Брейка каза, че е видял, че там има 500 милиона. Нали? Почва да ме хулят. Симотека, така наречения свободен журналист Симон Милков, който никой не знае дали е журналист. От сутрин до вечер не спира да фърля помия по мен, по семейството ми. Киро Брейка ли ще го спаси? Къде ти е видеото? Ало, потник, сводник, сводник. Ивелин Михайлов ли трябва да ми за пример, бе? Потник, сводник. Ти ли трябва да си ми за пример, бе? Потник, сводник. Обявявам още един път джихад. Потник, сводник. Нещо да кажеш по този въпрос? Киро, да fucking break. Той ми бил помогнал. С какво си ми помогнал, бе? Сводник. С какво ми помогнал, бе, сводник? Кажи, бе, сводник. Единственото нещо, което си ми помогнал, сводник, е да съм се обарил да помогнем на едно 19 годишно момче от Враца. Сводник. И хората ти благодариха това в нарочна публикация за това. Сводник. Аз за какво трябва да ти благодаря, бе? Сводник. Че не мога да се сетя, бе? Сводник. Кажи, бе, лихвар. Бивш, настоящ. В последните видеа ма канал да получи инфаркт, ще да остане сам. Нистови атаки. Площад Славейков. Не съм ги чувал. Иво Прокопиев. Не съм му споменавал името. И Капитал. Да кажем, ако нещо съм ги оплюл, някога нещо, да кажем, добре,
Никога, бе, не съм ги споменал тези хора. Вие чували ли сте, ма съм ги споменал? Капитал и Иво Прокопиев и там афери зад аферите, оттатък не ги знам кои са даже. Негови ли са, техни ли са, на кого са, какви битки имат със Сиво, какви нямат, аз не знам. Но и аз съм там. Аз съм насякъде там. И сега искам да ви разкажа как започна цялата сага. Как лъжат тези хора, как мамят, как манипулират. Грозната, не грозната, самата истина да ви кажа. Как се запознах с Сиво? Какво стана? Преди една година случайно ми попада, аз понеже съм скаран с интернет, и каквото ми излезе там на таблета и аз цъквам. И говориш се нещо за имоти, за пари, за това, за онова. И цъквам и виждам за първи път Ивелин Михайлов в един подкаст. Слушам го, говори там и работи, ти за пари, ти за това, за онова. И викам, бе, бай, сега го виж, той е човек, бе. Моля го намерим. И Веско цъка вика, той има страница. И телефон има. Викам, той сигурно става някой телефон. Дай да видим. Звъня аз. Ивелин Михайлов, да. Тъй, търсите Киро Брейк. Какво става? И почваме да приказваме. И аз му викам, бе, ти си от Горна. Той вика, знам какво ще кажеш. Че и пирамида, всички ме наричат пирамида. Руска подлога. Той го каза, не аз. И се смей. Бе, викам, сигурно и тъй, не знам. Вика, ви сега, да не говорим празни приказки. Елай, виж. И аз казвам, ще дойда, ама искам да направим едно видео. Така няма проблеми. Но видеото около 30%, 20-30% ще бъде за YouTube, а другото ще бъде за Patreon, за платения ми канал. Няма проблеми, бе, ела да видиш. Като искам да подчертая, атаката срещу мен е, че аз едва ли не рекламирам исторически парк, едва ли не рекламирам партия Величие, на която нито съм член, нито имам акции в исторически парк, нито съм казал някога някой да си купи нещо. Акции там, или къщи там, или в Ветрино, или в ситито във Варна. Сега разбрах от Симон Милков, че се прави сити, защото Ивелин не ми казал, защото той не ми строителка или нещо там. Аз съм направил 3 видеа за тая година с Ивелин Михайлов. Едно там на място и 2 от нашото студио, да кажем там, от офиса. 3 видеа бяха 30% за YouTube, 70% за Patreon. Всеки мога да провери. 3 видеа имам с полковник Марков за една година. 3 видеа, 30%, даже и по-малко, са за YouTube, 70% са за Patreon. И хората ма критикуваха, че не ги пускам в YouTube за всички да ги видят. Но аз им казвам, хора, мен това ми е бизнес, аз изкарвам пари от тая работа, искам нещата да отиват за хората от Patreon, за моите абонати. Значи аз ако съм пропагандатор или рекламно лице, дали ще направя това нещо? Ако съм от партията, ако съм от исторически парк, ако продавам акции, те ли ще го направя? Или 120% ще е в Facebook и в YouTube, а не да правя видеята за няколко стотин души в Patreon. Нали? Но де толкова са къл в Симотека? И там, дет му дават и пари, сте по-абдали от него. И отивам аз в исторически парк с настройката, че ще видя някаква избава. Не очаквам какво ще видя. Нито съм го виждал исторически парк, не съм очаквал какво ще видя. Аз съм се занимавал с много бизнеси, бе, хора, там дето лайти. Симотека не е стъпвал в исторически парк.
Любо Жечев ще го коментира, но и той не е стъпвал в исторически парк. Всичките те, дет го коментират, не са стъпвали в исторически парк. Те два гвоздия в живота си не са забили. Те дори да го видят, ще го гледат както гледате те с дървета. Те не могат да преценят колко пари струва нещо, защото не са направили нищо. Любчо Кот фана се фалира. И накрая разбра, че той дед лай най-добре му прилича. И тези хора не са стъпвали там. Но аз като отидох и като видях, аз имам представа кое колко струва. Това нещо там струва една камара пари. Не мога в такова, в Капитал писали, че съм казал, че съм видял 500-те милиона. Не мога да ги видя 500-те милиона, но видях доста стотици милиони. Не знам сега 495 милиона ли съм видял, или 500 милиона, или 395. Правим видеото ни, видях разходима, насякъде има го видеото в нашите канали. И в Patreon го има. Правя видеото, пускам го. Беше миналия април. Всичко точно. Нито Симотека се обади, както сега. Нито Любо Жечев коментира, както ще коментира. Нито Иво Прокопиев от Капитал нещо ма заплю. Нито те площад Славейков и още знайни и незнайни войни. Нищо, бе, никой нищо. Видеото си мина, хората казаха, браво, много хубаво е направил този човек, нещо българско. Никакви, нищо, бе, нищо. И виж, само тази чеканка, която е тук и отпред има още два такива орнамента, е правена година и половина. Кое? Изчукано, виждаш ли го на ръка елемент? Да. Това е християнски елемент. Искам да видиш само парапета. Понеже в средновековието ковано желязо не са употребявали много. Особено богатите. Нали, той не гледа бързо да го претупа. Да. Искам да видиш какъв парапет. То не е можело тогава много бързо. Не, могат. Сега защо я правя тази къща? Тази къща я правя, за да може да се види българската култура. Защото виж, възрожденската култура не е българска. Тя е османска. Тя е характерна за цялата Османска империя. Да, ние имаме собствен нюанс, но сме част от Османската империя. Това вече е българска култура. Мина една година. Ние през това време вече с останали приятели, чуваме се от време на време. Нали? Преди месеца, един път, два, как е, варили работа, не варили, живо, здраво. Прикаваме се. И виждам аз въпросния Симончо, как плюи и лай. Този човек се би в гърдите, че той е някакъв нов Хано Муртак, че той е открил каменоделния строй, че видиш ли той е открил зидарията, кофража. Абсолютно всички държавни агенции и институции, до които тия дружества, които стоят зад името и лицето Ивелин Михайлов, както и зад имената и лицата на всички видове рибки, сомчета и всякакви мишки, плъхчета и примамчици, с които той е нещастник, изкарва 2 лева. Ако искаш утре, измамник, нещастник, лихвар, можеш да отидеш, да си заведеш тъжбичката в съда и да ма съдиш, нали си голям милионер. Нали 60... И аз реших да направя видеото, защото лъжата и непочтените хора ме дразнят. Той иска да обясни, той не, няма да дам пример с него, защото той харесва други неща. Някой ти обяснява как се чука някаква. Ма той не е чукал. Му обяснява на този, дето е чукал.
Кой знае повече? Този дет е чукал или оня дет му обяснява, дет не е чукал? Значи аз съм ходил там, видял съм го, но те не са ходили и знаят всичко. Както и нещо, нищо не струва. Аз във видеото казах, отидете и вижте. Нищо друго. Няма къде да видите такова нещо. Няма. На друго място в България. Няма. Това е по-голямо от Царевец. Пъти. Пъти по-голямо от Царевец. Отивате, виждате и тогава лайте. Нито съм казал купете си акции, нито съм казал инвестирайте там, нищо. Дори поне 10 пъти казах, не знам дали е пирамида. Но има едно нещо. Исторически парк се прави съществува от преди 14 години, мисля, че да не объркам някоя година. Тези пари са събирани 14 години, 2019 отваря. Как днеска Симотека се сети да спасява хората? Как днеска, бе? Как всички се сетиха, че са избамени след 15 години? Как миналата година, като направих видеото, никой не ме нападна? Никой не нападна Иво. Как, бе? Що? Сега. Сводника. Няма, наистина ти копия нямаш. Друг сводник или хварка тебе няма ни идея. Дето чувството му за малоценност да го е убило в живота, та да стигне един велик момент и катарзис, в който да направи един канал, в който да отваря очите на българските граждани за геополитика, за Русия, Путин как ставал, как се събуждал, как си лягал, как се кръстил, на кого ще дадял пари, на кого нямал да дадял пари, какво правил Украина, как шмъркал Зеленски, Гешев къде си пил кавето, с Маджо, без Маджо, Пеевски как са бил обърнал, на къде са бил Израел, как са бил Израел и те подобните пъти. И Гешев му дойде от студиото и той, кажи сега, аз ти мен, как ще ме спечелиш да гласувам за тебе? Той пише на Веско, не спира да пише след видеото. И аз му се обаждам, викам, бе, стига писа, кажи какво става. Човешки му говоря. Той ме предупрежда. И... Не можеш да обиждаш децата ми, ясно ли ти? Ще обиждам колкото мога и сметна за добре. Ма кой си ти? Като човек ти звъннах и ти казах, отключваш процеси, които не могат... Ма кой си ти да ми кажеш какво ще правя аз, бе? Ами Ивелин Михайлов се казвам, ти кой си? И после почва помия, която не спира до момента, защото, видите ли, великият бос ма предупредил. Той ма предупредил, бе. С две приказки умната. Че знаеш какво ще стане? Кога ли ще му избият шевиите на някой човек, дет си го засегнал и ще дойде да ти потроши главата и не те знам къде ще се криш, на кого ще се оплакваш, какви клипови ще правиш. И се чуя как още някой не е дошъл. Смешник, сводник, потник. Ще ти дам 6 евро, когато ти отидеш да дариш 400 хиляди лева на българската Коледа. Смешник. От канала Оглупей с киропотника и сводника. Да ми правиш клипчета и дискотеки в фитнес зала, докато пушиш цигари и обясняваш на хората как не трябва да... Той вече не пушил. Що не пушиш? Кажи на хората, що не пушиш, защото си болен. И какво ще стане? Аз да не казвам нищо добро за исторически парк. Аз нищо не казвам. Казвам, отидете, вижте. И пак казвам, отидете и вижте. Дали лъжете тея, дет ма плюят мен, Ивелин и другите, или аз лъжа. Който отиде, си направи сметката. Но въпросът е защо, бе? Сега почнаха те. За 15 години те с измамените деца ги търсят. Къде бяха до сега? Къде, бе? Къде бяха 15 години, бе? Що не риваха? Що не каяха измамени? Смям сега! Баш! Съсетиха. И Симо Спасителя тръгна да ги спасява всичките. Джихат обяви, Нанко обяви. Всички помияри бълват помия по тях. Но и по мен. Защо по мен? Що по мен? Полковника е ходил в Евроком поне 30 пъти. В СКАТ поне 10 пъти. Другите влогъри, така наречени, почти при всички е ходил полковника. Що ме не избрахте? Що, бе? Като аз ги пускам в Patreon. Аз съм ги пускал в YouTube. Що мен плюят тези хора? Що аз ви харесах? Какво му бръкнах на Иво Прокопиев и на Капитал?
на те умно красивите от площад Славейков. Какво им бръкнах аз? Какво направих аз? Какво направих аз? Що мен? Като аз съм пускал за платения си канал целите видеа. От 6-6. 100% успеваемост. За няколко стотин души съм ги правил. Трейлерите са в YouTube, целите видеа и разговори са в Patreon. Те ли се рекламира партия и нещо, бе? Господин там Умнико. Или умниците там. Те ли се рекламира? Че аз го рекламирам, те ли ще го рекламирам? Ще го направя за няколко стотин души. Няма го направя за 120 хиляди души. На полковника видеото в YouTube има 200 хиляди гледания. Ако беше цялото, ще е по милион. Аз не мога да смятам. Суполанковци, дет не мога да изкарат 2,50. А? Мен бе избрахте. Що ме избрахте мен? Що? Натрупати рейтинг с името ми там. Киро Брейк. Виж, сега ще ви кажа на вас едно нещо. Хора. Когато едни хора почнат да ми говорят много, че нещо не е правилно, нещо почват много да го оплюват, може би и правилно. Може би и правилно. От кога в България така загриженост за хората? С Симон Милков. Той е човек, така наречен журналист. Не знам как го избрахте, бе. Вие с конкурс трябва да сте го избирали. То няма по-голям. Човека храчи, обижда, кълне деца, майки, жени. Какво ли не? Измисля си на 100%. За мен, който е казал, измисли с 100%. Болна фантазия. И как си бил въртял парите едно време, и как бай точно време си правил елейка иша, и няма проблем. Да, бе, ако си бил слушалка, под контрол, на отчет, иначе няма шанс да си бил тоя, за който говориш, претендираш, камо ли през 90-те години. Един твой приятел, сводник, потник, пита, вярно ли, че се обаждал на Митю Пищова едно време да се молиш Иво Карамански да не те гърби с пари? Вярно ли? Че се обаждал на Митю Пищова в Търново, Митю Пищова е ходил при Иво Карамански от твое име, носил е армагани, там коленичил, нали имали са там големи приятели, това човек ми се ма помоли да те попитам. За мен не кой знае колко сериозно, но от гледна точка на нещата, които говориш и приказваш, че си голяма работа. Гърбили ли са те, сводник, потник, пачаврата сводника и потника на Карамански, те ли стана? 2 часа лайномета не спира. 2 часа. Представете ли си, 2 часа. Става сутрин и почва там на телефона. Давай. Мен. Кеф ви прави да гледате като му обиждали. За доктора знам да му давате парите. Срещу единия се обърна тук. Взе да разправя, че продава наркотици по кръчмите. Докторе, като го арестуват и срещу теб ще даде показания, да знаеш. На Симо му дреме. Той е цървул, той няма 2 лева. Вие там, дет му давате парите, един ден палачинките се обръщат. Той ще бъде първият защитен свидетел. Дето ще каже, така ми даваха пари, това да кажа, онова да кажа. Там дет си му дал някой лев да се ремонтира колата 7200 лева, докторе, на една бензиностанция. 3 пачки по 2000, на 1000 и други тип дребни. Де знам ли? Само вие ли знаете? Доктор. Нали знаеш, че ти знаеш кой си доктора? Дето постоянно следиш. И теб аз никога нищо лошо не съм ти направил. Ние сме приятели от 100 години. Приятели силно казвам. Теб ти прави кеф да слушаш той помяр как ме обижда. Но той ще го сложи. На вас ще го сложи там, дет му давате парите. Неговия офис е в ВМРО. Сградата на центъра на София. На това искам, Веско ще ви пусне малко така, да видите свободна журналистика. Да видите какво значи свободен журналист. Ето, намирал съм в общината на Емилин Михайлов. Ето ти.
Ето ти, общински съветник избран с купени гласове. Ето ти, общински съветник избран с купени гласове с партия ГЕРБ и партия ДПС. Ти си избрана с гласовете на ГЕРБ и на ДПС. Си избрана... Вижте как говори в момента на една жена. Вижте. Айде, довиждане. Довиждане. Ето. Кажи на Пачабро! Пачабро на майка ти путката, помяр! Кажи Марша! Как си, Маршо? Кажи помяр! Кажи майка ти добре ли го лапа, Маршо? Маршо! На Ивелин Михайлов букуците! Маршичка! Букук помяр, умирисник! Марша! Маршо! Пресмени са видиш! Престъпник! Престъпник, умирисал! Престъпник! Това ли е журналистиката? Той човек го пускат в парламента. Той човек влиза в парламента, бе. Да, полицай! Какъв е той, че му даваш отчет на него, на мен и ми отговаряш на въпросите? Кой е той? Ма кой си ти, господин полицай? Те ми задават, аз им отговарям. А аз на вас като и задавам въпрос, кога ще установите самоличността на тези хора, които стоят срещу мен и ми дават възможност? Ама ви какъв сте тук, бе? Арбитър граждански? Вие омбудсман ли сте или сте полицай? Какви са ви тия хора на вас, бе, господин полицай? Ам тогава вземете отношение 30 пъти, като граждан ви подавам сигнал. Не ме пипай! Подавам си, ще стоя където си искам, аз на обществено място, като ти изнася, отиваш в районното управление при Християн Колев. Така ли, защо? Защо не стоя на 2 метра от тебе на обществено място? Да не те плюя? И Величо Михайлов ще те наплюи. Няма проблем, и Величо Михайлов ще ти даде акции в исторически парк. И Величо Михайлов утре ще му се обадиш, като има проверки, ще да го предупредиш, господин Пагон. И Величо Михайлов ще те почерпи, че добре се отнасяш към трите лица, които не могат да ми покажат лична карта. Моята поиска ли я, представих ли тя? Моята карта, поиска ли я, представих ли тя? 30... Моята карта, поисках ли тя в джоба ми, бе? Няма да ти я дам в тебе, докато не вземеш тези лични карти. Моята лична карта, представих ли тя, господин полицай? Взема интервюта. Искам да видите, що за човек е той. Той влиза в парламента. И най-интересното, политици ходят да му дават интервюта на него. Аз не знам дали е журналист. 99 на 100 съм сигурен, че не е журналист. Човека не плаща 1 лев данъци, защото е осъден. Защото ако не, ще хората си вземат парите, но не се привежда нищо. Ако има нещо, не е на него име. Измамник, та измамник. Държи на мен сметка. Държи на ония сметка. Но най-интересното, вие, които му плащате, толкова сливия къла. Когато такава кампания правят, да знаете, че може би нещата са правилни. Масирана кампания. И вие много неща, може би, знаете за мен. Господа, дет ма нападате, има броите за седмак с пътия, да приведа на глупаците за най-слабата карта и си правите гаргара на мой гръб. Без аз да съм казал нищо за вас никога. Капитали, Прокопиевци, там швестернеците от това, от площад Славейков. Той не го броя за жив. Другия страшен разследващ журналист Любчо му бях натрил носа. Хорих на детектор на лъжата, му покая, че измамник. И спечелих. Вие не знаете едно. Че Кирчо от село Паял, Киро Брейк, е неофициален лидер на най-голямата партия в България. И вие ще я събудите. На най-голямата партия съм неофициален лидер. Запишете си го някъде. Вие ма дразните. Почти сте ме събудили. Без да съм ви направил нищо никога. На никой. С никой нищо общо нямам от никакви партии. Може би това дразне. От никого пари не съм вземал, няма и да взема. Нито за реклама, нито да ми гостува. Напротив, аз плащам. Плащам си до стотинка данъците. Мо проверите. От всякъде мога проверите. Чист като ангел. Какво прикажат тез е едно. Каква е действителността е друга. Аз съм неформален лидер на най-голямата партия в България. Знаете ли кое? И ако някой ме спечели или ме накара по вашия начин, аз мога да... Не им трябва да крадат гласове на Възраждане. Колко са Възраждане? Колко сте възрожденците?
от цяла България. Колко сте? От БСП ще ли да откраднат? Не бе. Най-голямата партия е моята партия. На не гласуващите. Тя е 70%. Вие ще събудите тая партия. На не гласуващите. С вашата помия и вашата тъпотия. Трудно ще ме разберете какво ви прикам. След като сте нали такива тиквеници и след като плюете мен без нищо, 70% сме. Монкам, хоп, там. И ще се стринат всички други партийки. Ние сме 70%. Не гласуващи, разочарованите от такива помяри. Защото на тея им плащат вие там, другите, хлобосници. Как не избрахте по-читав, бе? Как не избрахте по-кадърен? Как не го направихте по-тарикатски? Той ли е начина? Той ли е начина? Нас не наводите. Че мога да повярваме, че някоя партия мога да оправи. И можем да отидем 70% от тези 70, 40 да отидем за някоя нова партия да гласуваме. Как ви се струва? Тя коя порече е? Коя ще е поред? Мисля, че първа. Славчо от и на телевизийка стана първи. От и на телевизийка и 2 изпяти песни. 3. Третата не можа да изпее. Що си мислите, че с тези простоти и ред ги правите няма да събудите нас? Почти сте ме събудили. Почти. Но вие не спирате. 3-4 пъти ви казах, спрете се псето да лае, бе. Спрете, бе, мен не ме лайте. Аз нямам нищо общо там. Но вие не спряхте. Напротив. Той е помяр, от сутрин до вечер ме обижда, семейството ми хули, пляска простоти. И той си мисли, че като ги изтрия, аз ги нямам записани. И в TikTok излиянията му, и в Facebook излиянията му. Ние сме най-голямата партия, аз съм нейният неформален лидер. Защото аз през цялото време съм бил да не се гласува. Но сега мога съм да се гласува. Помислете си. Чао.